Господин Наумов, разкажете ни в вотът на потребителя по каква беше конкретната мярка, по която кандидатствахте в оперативна програма конкурентоспособност на българската икономика? Значи кандидатствахме по процедурата за технологична модернизация в малки и средни предприятия. Може ли да разкажете колко пари, на каква стойност, всъщност какво беше финансирането, което получихте? Имаше ли ваше също участие? Да, значи проектът ни беше на стойност около 1 милион 200 хиляди лева, от които 70% бяха безвъзмездна помощ от Министерството на икономиката и Европейския фонд за регионално развитие. Тоест, това представляваше около 850 хиляди лева безвъзмездно финансиране, като остатъка 30% си бяха собствено съфинансирани от наша страна. Разкажете ми по-подробно какво представлява вашия проект. Значи, проектът представляваше оборудване с няколко нови машини, които имахме идея да внедрим в нашето производство, основно с цел модернизиране на някои от старите съществуващи машини и оборудване, които имахме, както и закупуване на изцяло нови за нашето производство, с които стана възможно да се повиши в голяма степен капацитета на нашето производство, да се разшири диапазона и да се подобрят характеристиките на продуктите. Като заговорихте за модернизация на вашите машини, нека да поговорим по-детално какви са им техническите параметри на новите машини, защо избрахте точно тях, какво повече са от старите? Да, значи една от основните машини, които закупихме по проекта, беше машина за полиуретан, което е основен елемент в нашето производство, тъй като с нея ние фактически изолираме тръбите, които произвеждаме. Разполагахме с машина за полиуретан с доста по-малък капацитет и беше необходимо да имаме оборудване, с което можем да посрещнем по-големи заявки, за да с по-добра изолация на самата тръба и с по-добри топлинни характеристики, с по-добри топлоизолационни характеристики. Закупихме също и машини за коронарна обработка, също така машини за челно заверяване, с които можем да заверяваме пластмасовите тръби една за друга с по-голяма здравина и по-бързо да можем да изпълняваме самите монтажи по обекти. Така че те бяха отделни машини, но всички бяха с една обща идея за повишаване на общата конкурентоспособност и на по-високите характеристики, по-добри качествени характеристики на продуктите. А те са съвременни машини и за световния пазар, предполагам. Да. Не са всъщност някаква концепция изпълнена специално за вас? Не е концепция изпълнена специално за нас. То е по-скоро машини, които се използват в световен мащаб. Също и у нас, при производството на такива продукти, това са незаменими машини. В смисъл, няма как да се изпълни качествено производството на продуктите без това оборудване. Освен качествено производство, това ли най-вече наложи подмяната им? Или има и други принципи, които следвате във вашата политика на производство? Да, както по-добри характеристики, по-високо качество, така и възможност за увеличаване обема на производство. Тъй като, за да можем да изпълняваме бързо и качествено заявките, които получаваме и продуктите, които изпълняваме, тъй като те подлежат на международна стандартизация и съответно изискват да отговарят на определени характеристики, което може да се постигне само с съответното оборудване. Вие стартирате от кота 0, нали? Казвам на строителен език. Почти, да. Почти от кота 0. Тоест, вие си произвеждате тръбата и започвате да ги... Фактически... Да, разкажете, да. Фактически основната тръба, която се използва в тези продукти, това е стоманена тръба, която не произвеждаме ние. Фактически те се закупуват. Елемент, който той е елемент фактически от продукта. Ние правим изолацията, ние правим обсадната тръба, както и всички необходими фасонни части се изолират и се монтират. А изолацията вие правите тук на място, да. Или идват готови, вие само ги
обличате? Не, ние правим на място тук. Благодарение на машината с полиуретановата машина, която споменах. Какви биха могли да са новите иновации в изолацията на турбината? Новите иновации биха могли да бъдат от гледна точка на постигане на по-голяма плътност на изолационния материал, т.е. на полиуретана. Има ли на къде? Ами, винаги има на къде. За сега технологиите се развиват в тази посока, разбира се. Не толкова бързо, колкото в някои други браншове, но винаги има място за подобряване, за оптимизиране, както и цялостната здравина на продукта, тъй като ние по проекта сме закупихме също така и машина за орбитално заваряване, която така извършва много по-качествени заварки. Но да, винаги има място за оптимизация с влагане на допълнителни материали и по-инновационни, иновативни методи. Понеже ви е специфична дейността, как сте на пазара? Има ли голяма конкуренция? Значи конкуренцията е съставена от не толкова много на брой предприятия, колкото няколко по-големи в сектора, които са специализирани в това производство. Те не са разположени само в региона, те са общо взето няколко на територията на цялата страна и които фактически са наши основни конкуренти и спрямо които ние трябва да можем да предлагаме съответните добри и качествени продукти. Успяхте ли да откриете и работни места? Да, успяхме да открием няколко нови работни места. Беше необходимо, тъй като по-голям брой машини, както и някои нови за нас, като цяло, се изискват квалифициран персонал, като с наличния ресурс нямаше как да успеем да покрием цялото производство с новите машини. Така че да, се наложи да отворим някои нови работни места. 3 работни места сме открили по проекта. Специфични машини. Обаче, щяхте ли да успеете без финансиране по оперативна програма конкурентоспособност на българската икономика? Дали сами щяхте да се справите? Не бих казал, тъй като ресурса, който е необходим за да се закупят тези машини, да се внедрят в производството, твърде е голям за предприятия от нашата категория. Така че единственият вариант да успеем да окомплектоваме това производство с новите машини беше да използваме възможностите по оперативната програма. Някакви трудности, пречки, нередности, които да сте срещнали по време на кандидатстване? Като цяло по време на кандидатстването нямахме особени затруднения. Правилата бяха доста ясни, изискванията, които бяха необходими. Случвало се да ни изискат някои допълнителни документи, но това са по-скоро дребни детайли, отколкото нещо съществено, което да... Метафорично казано, вървеше като вода през нашите тръби, които сме произвели. Може да се каже, да, поне процес на кандидатстване. Да, мина доста добре и сравнително без проблем. И какво бихте посъветвали тези, които се колебаят да кандидатстват по оперативна програма конкурентоспособност? Бих посъветвал на първо място да не се колебаят и ако имат някаква конкретна идея или план за своето развитие, просто да го формулират в един проект, чрез който могат реално да реализират голяма част от плановете си, тъй като, знаете, свободният ресурс не е особено голям, не само за нас, но и за повечето фирми в нашия ранг. Така че нека да не се колебаят, няма нищо за губене, могат само да спечелят. Имате ли желание да кандидатствате отново за европейско финансиране? Да, имам желание. Това е свързано с нашата стратегия за развитие и за диверсификация, както споменахте. Ще използваме възможностите, които се предлагат по новата оперативна програма и така ще се опитаме да направим някакъв успешен проект и по него. Успех в това начинание, господин Наумов. Благодаря ви още веднъж за участието ви в вотът на потребителя.